Така, здравейте, ние сме с третата. Само искам да кажа нещо на приятелката ми. Не почвам да се чувствам. Искате ли първо да покачи? Почваме от начало третата начало, защото нещо ни объркаха. Да. Не, само съм казал. Да си бъде късна. Тя се мъдри. Добрата. За мен няма ли шоу бизнес? Да. Иди отпред. Майки по-бързо. Ще снимем за новините на BTV в следващите майки. Мама, сигурно. Моята майка съм облечена така. Това. Просто не може да си сега, ти си го избра. Не съм аз. Ти скача дрейка зелена. Не бяха аз, ни лъжете. Лъжкиня. Лъжкиня, да. Ама събаката къде седи там? Не виж. Да, да предаше поздрав. Не. Добре. Това не е поздрав по-як. Да. Не ми си ме глада. Кой искаш да ти си в краката? Да, и ти са яки. Да, и мълчи. Вече се пят. Просто. Хайде, ние двете касия в клас. Сме най-яките, защото и двете имаме сензорни телефони. Ти ме черпиш. Ти вече ме черпиш. Да. Вижте какъв тъпър лак има там горе. Къде? Не го видях. Да, тръг си за да добре. И ще го снимаме даже. Само те превзема. И на мама прави така и тя вика. И тя право се отдалечава от една, докато си говоря за котетата. И тя... Сам се превзема. Да, ама точно пък сега. Тя влизаме в топката с малко. Не голям шанс. Разгледам само Габриела. Защото няма да гледам само това. Защото няма да гледам само това.